Ако има въпроси от тях, един-два въпроса, след което минаваме изцяло на български. Благодаря ви. Sayın Plamen Dimitrov, basın toplantısının başlığı herkese iyi akşamlar. İlk önce Türk gazetecilerine söz vereceğiz. Ondan sonra buyurunuz. Erhan Seven, TRT Spor. Bir ay önce 6 gollü bir yenilgi vardı. Bugün 2-0'lık bir yenilgi. Takımda, Bulgar takımında bir aylık sürede gelişmeyi nasıl gözlemliyor ve Türk milli takımıyla ilgili neler söylemek ister? Bir baraj maçı oynama durumu var Türk milli takımının. Teşekkürler. Преди това имаше 6 на победа за Турция, сега 2-0. В този период, едномесечен период, как виждате там развитието в българския отбор и какво мислите за играта на турския отбор в този матч? Добър вечер от мен. Ще започна отзад напред. Турският отбор е много силен и той го показва с представянето си в тези квалификации. Разполага с изключително силни индивидуалности, които играят на най-високо европейско ниво. Така че за нас е удоволствие да срещнем такъв противник. Това, което се промени, аз бих казал, че ние изиграхме силно първо по време през миналия матч, преди един месец. И индивидуалните грешки, които допуснахме тогава, поради тях се стигна до тези 6 гола, които не отбелязахте. İlk maçta ben sondan ileriye başlayacağım işte o başkan başladığı gibi. İlk maçta diyor birinci yarıda iyi oynadık. Ancak bireysel hatalar yapıldı. Onların sonucunda bu netice oldu. Şimdiki maçta ise Türk takımı çok güçlü bir takım. Yani dünya çapında ünlü oyuncular var Türk takımında ve bizim için bir memnuniyettir, bir şereftir böyle bir takımla karşılaşmak. Разбира се, без да омаловажавам класата на вашия отбор, защото за да допуснем тези грешки бяхме поставени под много сериозен натиск от вашите състезатели. Bu hataları yapmamamız için yani bize de bu seyircilerden, bizim futbol severlerden ciddi bir baskı vardı diyor. Biz de gereğini yapmaya çalıştık. Още един въпрос, ако има, или... Добре, благодаря ви. Продължаваме на български. 24 часа. Çok teşekkür. Devam ediyoruz. Добър вечер, господин Димитров. Добър вечер. Преди един месец срещу Испания изиграхме по-силно второ полувреме. Днес отново така. Защо по едно полувреме играеме? Както споменахте преди малко срещу Турция, първото полувреме бяхме на ниво, второто окапахме, така да го кажем на жаргон. Каква е причината? Играме по-уверено, по-високи обороти през едно от двете полувремена и повече хвърляме сили в фаза защита в друго полувреме. Но имайте предвид, че и надявам се да се съгласите с мен, че класата на противника е безспорна и много висока. И Испания и Турция пресират много добре. Прехода им от нападение в защита е много силен, много бърз. Така че трудно може да се издържи през целия матч, имайки предвид, ще се повторя, класата на индивидуалностите, защото не всичките ни играчи играят по пълни 90 минути в своите клубове, в различни нива като първенства играят. Така че това би била една от обективните причини за този извод, който правите и аз съм съгласен с това нещо.
Господин Димитров, видях, че сте казали, че има прокоба срещу нашия отбор. Как ще я преборим? И втория ми въпрос е, кога ще започне, какво трябва да стане, за да започнем да вкарваме голове в противниковата врата, тъй като за сега имаме повече автоголове в тази наистина кошмарна група, в която попаднахме. Това са фактите и ние не можем да избягаме от тях, така е. За прокобата, вижте, има доста негативно отношение към мъжкия национален отбор, не от вчера, не от днес, не заради мен, ми от доста време. Отговора ми на въпроса как ще премахнем прокобата е с резултати. Трябва да излезем от това положение с резултати, за да можем да придобием по-голяма увереност. Смятам, че трябва да се съгласите, че класата на тези противници, групата, в която сме и момента, в който ние застанахме на тази позиция, е много трудно, много тежко, но ние вярваме в играчите и те ни дават повод да имаме умерен оптимизъм, че с работа и с отношението, което те показаха и начина, по който се стремят и старат да играят, да влизат в мачовете, че ще дойдат и по-добри дни. Защото първо има една приказка, няма все да е така, и второ, няма все да играем срещу Испания и срещу Турция. Включая и Грузия, не подценявам в никакъв случай тази, че се освоявам Грузия, защото ако не се лъжа, те са 8-ми на финалист на последното европейско първенство.